Добро утро. Време е да чистим къщата. Много харесвам чиста къщата, точно като ми дойде музика, защото аз много раз да чистя. Иначе обаче като ми дойде музика, почвам чиста всичко. Много яко. И чашки, и всичко ще измиеш. Но супер смешен, за мен ти си в моите очи. Готови си да чуеш средито мечти. Сега наблюдавайте как древното създание се прибира. Сега ще видите как ще остави плячката с деня. И ще залегне на нейния хабитат. Ако ни помогна, ще бъде изяден. Нейното легло. Ще разбереш, ако ми гледаш клипа. Понякога това, че си победил, не значи, че си спечелил. Like, yes, orange is the new black. Само да го видя. Искам да знаете, че баба е толкова яка, че Галена я пяла на ушенце в Sin City вчера. Да. Той Ти е... не си бил там. Не. Къде знаеш тогава? Нали ти ми казал? Да. С тебе ми е най-добре. Цяла вечер съм в 11:30 някакво вечер кофе. Парти карт. Иванчо. Опа, Иванчо, си ти. Това е Иван. Wi-Fi парти. Нали? Аз ще спра Wi-Fi. Не, ще спреш чалката. По тебе ще си остана.